Най-много ни харесва музиката, обичам я завинаги. Донесохте ми много емоции. По-високият звук е по-в края на барабана. И пробвайте и този звук. Искам също да се знае, че всеки един тук има възможности. Ние сме отворени винаги към такива иновативни мероприятия, неща, които се случват. Както видяхте, обичаме да пеем. Точно през музиката и чрез музиката ние се разбираме по-добре. Сега служителите. Те се разсеяха. Айде, вие сте! Не ми се случва освен по телевизията тия емоции, затова. По телевизията съм ги виждала тия такова емоции, затова те... Така. Музиката лекува, точно така. Докосва душата. Докосва душата. Докосва душата. Точно така. И там, да. точно така, и там няма нужда от думи, а? Няма нужда от думи. Дали поради притеснение, дали поради страх, не могат да изкажат всичко, което е в душата им, но през музиката успяват да го направят. Да излеят себе си. Затова, както виждате, всички обичат музиката. Помолчи.